Последната стъпка е да поставим тези еджове на местата им. За да го направим, трябва да намерим наредената страна, да направим алгоритъма с дясна ръка веднъж, алгоритъма с лява ръка веднъж, след това алгоритъма с дясна ръка 5 пъти и алгоритъма с лява ръка 5 пъти. Ако купчето ви още не е наредено, просто повторете абсолютно същото нещо и то ще бъде наредено вече. Ако нямате нито една наредена страна, тогава просто си изберете една случайна страна, направете абсолютно същите действия и сега вече трябва да имате поне една наредена страна и отново алгоритъма с дясна ръка веднъж, с лява ръка веднъж, отново с дясна ръка 5 пъти и с лява ръка 5 пъти.